Bella on the beat. Хора, нямам друго какво да кажа, освен че ужасно много ви благодаря. Аджаба, че се абонирахте за толкова много за каналът ми. Стигнахме 400 субскрайбера, станахме 400 таглайфера в този канал. Наистина, това е за мен едно голямо постижение и наистина много се радвам, че постигнах 400 абоната. Наистина като цяло много хора ще кажат, че заслужавам нещо повече, но за мен това е ужасно много и наистина много ви благодаря, абсолютно на всички благодаря. Но искам да ви споделя нещо, наистина хора, след като загубих акаунта, мислех, че едва ли не вече всичко е свършило, мислех, че абсолютно всичко се разпадне, плюс YouTube кариерата ми, плюс абсолютно всичко, защото след като изгубих акаунта, аз нямах никаква надежда да правя видеа и така нататък. Обаче след време аз се върнах, дори си върнах RNG формата, всичко останало. Е, може би RNG формата не, обаче RNG надеждата, да, върнах се абсолютно всичко до едно. И вижте хора, вече съм 10 пъти по-развит, отколкото стария си акаунт. В момента на вашите скринове ще видите моят акаунт, където ви показвам някакви аутфити хубави, но не хора, това аз съм ги стрил тия аутфити, направил съм много други по-хубави и между другото само да кажа... Тук имам 20 милиона, обаче в този в днешни дни, т.е. днеска, тъй като клипа е твърде стар, ето този тук, който виждате, на моят сегашният ми акаунт, са някъде парите около 60-70 милиона. Така че хора, наистина, всеки човек се, нали, има шанс да се развие, има шанс на късмет, има шанс абсолютно всичко. Тъй, че хора, никога не се предавайте. Аз мисля, се предавам, исках да кажа край, точка, до тук бях да отида в Xbox на компютър и така нататък. Обаче не направих тая фатална грешка и казах, точка, майната му, продължаваме рейнга и напред, да тъглайф, да ПК ферма, тогава бях понеже ПК ферма, но сега вече OneShot, тъглайф, тюно и нали, продължаваме напред. И наистина така направих, продължих напред, без да се отказвам. Та да, хора, надявам се клипът да ви е харесал и хората, които са загубили акаунтите или пък ще ги загубват или нещо от този сорт, надявам се да се мотивират от този клип. Та това беше от мен, хора, like, subscribe and comment. И да, като цяло ще се видим, когато се видим. Аре, чао, тъг лайф!